kilometru kad se svoje te prozbi, nužni problemi na brati i sestri, които са в тежко състояние, молим те да ги помилваш, да ги благословиш, молим те Господи за Розали и Кристина е в момента е в криза, това демон, смъмри го там, който ги разиграва и измъчва. Молим те и за други, като Кристина, които са измъчвани, насилвани от безсвете, помилвай ги, смили си за тях, сили им давай. Емилия и Кристина, тия две сестри, които също са насилвани от нечестивите и няма мир в техния дом, помилвай баща им, майка им. Молим те, смили се, Господи, и за уния, които са тежко болни. Благодарим ти за изцелението на някои от братята и сестрите. Молим те за пълно изцеление на Виолета, на другата Виолета, на Мария, на Мария от Ямболските села, на Елена, на Теменушка, Амин. На Панталей. Да, Господи, укрепи здравето и силите им. Моля те, Господи, спаси ги и цари ги. Невъзможното за човеците, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Господи, и цари ги, за да се прослави Твоето име в техния живот, а и ние да се зарадваме в техното здраве. Амин. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление, за молитва, защото без Тебе нищо не можем да сториме. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Амин. Значи за Теменушка и Пантелей и те да ме прославят. Както Неговото име да се прославя в живота им и те да прославят. А, и те да прославят Бога, да славят Бога. Аз ме това да прославят. И за Кристина един кралски пудел. Те са доста по-големи от мен. Черен кралски пудел. 610 песен по не и заради мамилу. Можеш ли що да простиш? Thank you.
ако я има. Да, да, следва. 611. Дай на него ти желание. Призови Христа на помощ. Много е хубаво. Призови Христа на помощ. Дена Дай на мене.
милости, кому упование, презентая Твоя злость. Душа Твоя желает да хвалит Бога Твой за всичко, что yeah.
Искам да благодаря на Бога, че в неделя отидах до Брезник да налеем вода. Желязна. На една сестра. Желязна вода. А? Желязна вода. Желязна вода, имаше доста разговор вода. Но нагоре към желязната вода на един завой, аз усетно просто чух в мен и говори, внимавай, точно имаше отказ, 50, така, 90 градуса за Бог и веднъж да вива и то пътя е само много тесен. Внимавай, на завоя идва кола и аз веднага намалим. И отгоре лети една кола и дето викат, ако не бех предупреден, аз ще и да влезна, завоя ще е кресо. Обаче аз веднага намалих на тиста спирачката на мрък и както казват шофьорите, разминахме се на една ламарина разстояние. На една боя. На една боя мина по край мен. И след това налехме водата, там има църква, Света Петка. Има. И там пред църквата, като седех вътре в колата, водата се наливаше. Изведнъж в мен ще ти се чупи съединител. Как ще се чупи съединител? И тръгвам аз, пала на първа тръгвам, преключвам на втора, праз, как аз отиде долу на Ламарина. Скъса се жилото. Яцата. Ама отначало не разбирах. Отдигнах капака, там малко ти изгорих, дали, че беше топло. Живото се е скъсало и оттам, какво да правя сега, имам само 5 лева учоба, нито да викам пътна помощ, а вижте се примерам така. И тръгвам, минавам, първо да излезна от Брезник, излизам от Брезник, приключих вечер на втора и оттам по магистралата нагоре, нагоре през Люлин, защото като отивах натам между Владая и долу в, как се казваш това, като отиваме към Перник надолу, се върви само от едната стена и няма никакво разминава. И това означава, че аз ще задържа там, нали, а колите се прибират вече там неделя, защото задърста. Не мога да мина и реших от двора през Юли. А ти не можеш да спираш? Не мога да спирам и да тръгвам, без съм бряш. Тръгна ли, няма спиране. Трябва да върна. И оттам, полека, полека, разбира се на аварийни светлини, но някои не ги виждат, виждат само едната левия нали мигачи ми свиркат такива, свират и аз си карам плътно десно да ме задминавам на втора, за 40 км, полека, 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 отидах в Люлин, влезнах в Люлин, тръгнах вече на там ног. Искам да ви кажа, че просто Господ ми помагаше и ме ръководеше. Минавах на зелена вълна, от Любен до спрех на до Света Неделя, там на Кърсовище. Обаче спрех първо, така че искат некаторите да чакат. И пак на втора, по край министерството, президентството, по край това. Но точно там на Гарибалди, не на Гарибалди минавах. Как беше тази сега занимаваме от тази банка за развитието на това? А, там има пресечка. От Народния театър. Да, да, да. Идва един джип и аз показвам така, защото не ми виждат двата, виждат само един. Мигачи мислят, че се завивам. Казвам му така, той така, ти пули. Викам, не се пули, стой там, не идвай. И полека, полека, втора, това ми беше тая спирка. Не, там си минах. Но виждам долу, че е червено на Раковска и бавно, полека. Тия спират отзад, аз си карам полека.
40 км, 30, 20 и като наближа вече, това с мене на зелена газ малко, айде, милава пропилено. И се чудех как ще мина. И на Орлов мост пак. Вече газа ма не върви, нали, от това върху. И пак бех първ и оттам като тръгнах и вече не мога да гарирам. Стигнах. И там един комши вика, може да бутнете малко, да мога да гарирам назад, не мога. Аз ще тръгна, ама не мога да спра, ще ударят след да се отклане. Не мога да спра. Полека, полека. И вече като видя, че горе-долу съм добре, да прах тази спирачка. Към е, Господи, благодаря. Без амбелиаж, без съединител, минах през три града, през Перник, а и на Перник спирах там на един светофар. На кърговото виждам, че идва един такъв тир дълъг, викам този тир, сега ще ме запази, газ зад него, той като зави, веднага след него. На кърговото оттам, абе просто като че ли ме водеше някой от ето какарай сега на тисти, спри, тръгвай и така. Благодаря му, усетих това директно ръководство. Ще си се чупи съединител. Как ще си чупи съединител, колата си върви? Тръгвам праз, втората, включам мотора, пропадна. Натиснах педала, пропадна. И оттам полека, полека, полека. Дали? Това не е тежка повреда, нали? Жилото се сменя лесно. Жилото, нали, лесно се сменя? Кое се сменя? Жилото. Нали кажа, че жилото се скъсва. Ама той не може там на пътя да го сменя? Как ще го сменя жилото? Е там, е там, по принцип. По принцип, ама тия коли са... Знаеш ли колко струва жилото? Димчо е... Първо две седмици трябва да чакаме от Франция. Да дойде от Франция? Да, и струва 240 лева. И, защото е стара кола и няма част. 240 лева. Много е, много е. Е, много е на толкова, понеже те знаят, че тия коли са стари и няма откъде да вземем, а тук българите са оправни и тук в Княже го има един и прави жила, така че ще го направи. Ще го правиме, но мисълта ми е, че усетих Божието присъствие пред цялото време. Тя пронята му. Махава такъв мир имах и тия ми свирка, да ви минава по края ме разни тирати. И какво свирка, с какво свирка сега? Да виждаш ли, че съм на... На вали. Такива, не на габарите. Габари. Габари. Вече двата светът, какво ми свирките? Но той не знае. Дава, свири, давай, айде, карай. Ама той има две-три ленти, две ленти да ме заминава там, какво ще ми чуи. Но мир, спокойствие, свирхайте си, правете каквото си иска, аз полека, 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 благодаря ти Бога, Боже, Господи, благодаря ти за моят съсед, тази една ръка така да може да гарира. И е чудесно, когато усещаш Божието. Внимавай на завоя, ще изкочи кола. Натиснах педала, преди да влезам в завоя колата. Мина покрай мене, видя ми той късно, видя, зави, айде покрай мене. На една боя разстояна и мина надолу, ще ти се чупи съединител. Как ще се чупи, Господи, съединител? Колата си върви, натискам педала, цък, готово. Но сега това го разказах на един брат, на брат Цето, Йоги. Той ви, добре, ма как, откъде знаеш дали Бог ти говори или дявол? Може ли дявола да ми каже на завоище, който ще кола внимава? Дявола ще каже, дай газ, да може да се треснеш там, да се удариш, да стане катастрофа. Има дявола да ме предупреждава. А и самото това предове, и самото това пред, то се усеща присъствие. Такъв мир настана в душата ми. Не има страшно. Хората на фронта са
da bi riječ se prebrali, se evo tu kad nema se prebrali. Leka po leka. Najnapred se najnapromisla, da su vala prijatelji da dojdu, da li da me isteglate ili nešto. Ne, ja da ne pritisnevam, hvorata neska je nedele, ne, te da si počeo, da se prebrali. Leka po leka i tako. I благодаря на Бога, че трябва да го благодарим с тази песен, да я пееме често, но аз не я знам добре. Трябва хубаво да я научим и почти всички не я знаем как трябва, така да ви благодаря, благодаря, ама да я пееме от сърце. Благодаря ти за това, благодаря ти за храната, благодаря ти за въздуха, благодаря ти Господи за живота, благодаря ти. Благодаря ти за вярата. Благодаря ти за любовта. За всичко ти благодаря. За всичко. За храната, за въздуха, за водата. И тая вода. Ето хората, макар че там са написали да се пие така под лекарски контрол, защото има и тежки метали. Да, и трябва дозиран. Дозиран, да. Дозирано по малинко, по 20 грама ли трябва, от 2-3 глътки. И така, дай Боже да помага. Господ е направил, ето, железна вода, копривата, други билки, тия неща, като да говорите, но и някой вика, вие се запалвате. Запалваме се, защото се радваме, че за всеко нещо, за всеки... Всяка болка. Всяка болка има лек. Билк. Има билк. И стига Господ открили тия, нещата се оправят, защото и за всяка душевна болка, билката е всичко, кажи на Исус. Кажи му всичко, не крий нищо и не прави никакви планове. Не прави никакви планове, защото аз мислех, нали, план бех си направил утре, да замина за Камарци, нали, или неделя вечерта да замина за Камарци, утре съм там, ама чупи се жилото, сказа се жилото и не мога, не е как. И така плана не се изпълни. Така че да казваме винаги да бъде Божията воля. А може да е предпазил от другата опасност. Възможно е и да е имало някакъв друг капан за мене и Господ дал тук да минеш отгоре, не оттам. Дали, полека, полека и да се прибереш. Така прав е Панчо. Четвърта глава. Вече сме на четвърта глава. Вие, господарите, отдавайте на рабите си справедливото и дължимото, като знаете, че вие имате господар на небесата. Постоянствайте в молитвата, като бодърствате в нея с благодарност. Молете се също и за нас, за да ни отвори Бог врата на Словото, да разгласяваме Христовата тайна, заради която съм и в окови, та да я открия, както ми подобава да говоря. С външните се отнасяйте благоразумно, като скъпите времето. Словото ви да бъде винаги с приятност, със сол отправено, за да знаете как трябва да отговаряте всеки. Колкото за мене всичко ще ви съобщи Тихи, възлюбения брат и верен служител и сътрудник Господа, когато тъкмо за това изпратих при вас, за да узнае как сте и да утеши сърцата ви. Заедно с Унисима, верният и възлюбен наш брат, който е от вас, те ще ви разкажат за всичко, що става тука. Поздравявам и Аристарх, който е затворен заедно с мен и Марко, племенникът на Варнава, за когото получихте заповед, ако дойде при вас, приемете го. Също и Иисус, наричан Юс, те са от обрязаните и са
Едничките сътрудници за Царството Божие, които ми бяха отеха, поздравявам и вашенецът Епафраз, Исус Христов, раб, който винаги се подвизава за вас с молитвите, за да пребъдете съвършени и изпълнени с всяка воля Божия. Свидетелствам за него, че той има голяма ревност и грижи за вас и за уния, които са в Лаодикия и Ерапол. Поздравявам и Лука, многообичният лекар, и Димас. Поздравете братята в Лаодикия, също и Нимфана и домашната му църква. След като се прочете това послание у вас, наредете да се прочете и в Лаодикийската църква, а онова из Лаодикийската да прочетете и вие. Кажете на Архипа, гледай да изпълнява службата си, що си приел в Господа. Саморучен поздрав от мене, Павла, помнете оковите ми, благодата да бъде с всички вас. Амин. Амин. Така, посланието към Колосяните. Четвърта глава. Ние разгледахме отношението между мъжете, жените, децата, бащите, родители и така нататък. И сега стигнахме до господарите и робите или работниците да бъдат, да отдават дължимото на ония, които са им подчинени, защото и те имат господар на небесата над тях. Постоянствайте в молитвата, като бодърствете в нея с благодарност. И някои питат и казват, ами Бог да ми даде дарба. Ето ти дарба. Моли се за хората в църквата. Колко нужди има в църквата. Колко проблеми има. И всички ние можем да се молим за тия наши брати и сестри. И това е служение. Също така да се молиме за тия, които са мисионери, които проповядват Евангелието, за служители, за пастири, за проповедници. Бог да отвори врати за Словото си, да се разгласява тайната на Бога. За да може да говорят те така, както трябва, както подобава, да не говорят дали неща, които са неверни. И ние знаем, че и чуваме, както хората проповядват неща, които са неверни, това са ереси, вкарват себе си под проклятие, вкарват и слушателите под проклятие, ако те ги повярват, ако вярват на това, което изопачават. Тук внимавайте. Ето, с външните се отнасяйте благоразумно. Какво значи благоразумно? Това става въпрос с невярващите. Трябва да почитаме всеки човек, който е сътворен по Божия образ и подобие. Всеки човек, вярващ, невярващ, атеист, комунист, фашист, е сътворен по Божия образ и подобие. Ние трябва да го уважаваме като човек, ако можем да му помогнем. Но да бъдем благоразумни и да не си губиме времето, защото времето е скъпо. Да не си губиме времето в разговори с невярващи за нехристиански теми и нехристиански разправи. Да не си губиме времето. Това означава благоразумно. Защото много хора се заплитат с спорове, разправи с невярващите и си губят времето, и не само времето, но и си губят и мира, и си губят и мира и спокойствието. Разбира се, тук трябва да кажем и за тия отношения между младите, между а,
женитбите на вярващи с невярващи. По-добре ще живеят двама невярващи, отколкото вярващи и невярващи. Запомнете го това. Това са два свята. Това са два свята. Единият духа на Антихриста и в другия има духа на този свят. И това Антихриста, който е духа на този свят, и в другия е духа на Христос. Не могат двамата да се търпат. Много е трудно, много е страшно. И ние знаем сега на някои хора, които техните близки роднини от християни са преминали на страната на Антихриста, каква война и какъв ужас е в техните домове. Какъв ужас е в техните домове. И затова, може би, изглежда нещо съвсем елементарно, но отнасяйте се благо, разумно, като скъпите времето. Не си губете времето с хора, които се присмиват на вярата. Вие им говорите за Бога, те се присмиват. Вие им говорите, отричат. Не се разправяйте, отдърпайте се, бягайте от тях. Бягайте от тях и не си губете времето, защото това време ни е скъпо. Това време е добре да го принесем в молитва за хората, които са около нас, които имат нужди, имат проблеми. Има много хора, които имат нужда от нашите молитви. Словото ви да бъде приятно и със сол подправено. Не блудкаво, не сладникаво, не сладниково. За съжаление, много от проповедниците предпочитат това сладниково слово, което да се услажда на хората, да им гадаличка слуга. А трябва да има сол, защото Исус казва, нали знаете, пета глава, вие сте солта на земята, но ако солта обесоле, какво се става? Сол. Словото ми да бъде направено с сол. Солта е малко нещо, но е важно. Знаете, ако в една, не знам дали знаете това, Количев го е разказвал, че индианците, когато хванали някой бял, го хранали добре, но не му давали никаква сол. И той човек, който яде без сол, той се чувства страшно немощен и не може да бяга. Може да ходи, но не може да бяга. И ако побегне, те го настигат и го хващат. Това брат Куличев го е казал, нека да го е чел сигурно, че солта, макар и маничко, е много важна. За, нали, аз слушах някои проповедници, че не проповедници, а доктори, че хората няма да имат високо кръвно, ако не употребяват сол. Ако живеят без сол, няма да имат високо кръвно. Не знам. Трябва да използват калиева сол. Има значение баланс. Баланс. Слушах едни разговори, мисля, че той беше директора на Пирогов, на тази шефа на военна болница и на Цветан. По телевизията имаше за храненето, за коронавируса, за други неща. И двамата директори беха на мнение, че не трябва да се яде сол. А директор на Пирогов каза, можеш ли да дадеш на сина ти да изяде 200 грама сол наведнъж? Е, как ще изяде 200 грама сол? Ми не може. Колкото си му трябва, това беше мнението на директора на Пирогов. Колкото му трябва на човека сол, самия организъм му подсказва. Що му се яде сол, да яде сол. Като не му се яде сол, да не се тъпче с сол, защото се разболее. Не може. Има. За здравия човек, не го карай здравия човек да не яде сол. Това. Но тук говори за друга сол. Да подправяме с Словото Божие, да предупреждаваме хората, че Господ не се шегува. Че ние предните глави, които четахме за греховете, за неправдите, за беззаконията, за крадците, за блудници, за прелюбодейци. Какво говори там? Всичко това предизвика Божия гняв върху синовете на непокорството.
Искаме, не искаме, тоя гняв ще дойде върху тия хора, а ние трябва да ги предупреждаваме. Ние сме виновни. Не бойте се, не се притеснявай. А, не се притеснявай. Не бойте се, сега ми пита един брат. Еми, един наш брат, много добри приятели, и сме, а неговата жена му изневеряваше и той изгони. И сега си е прибрал друга жена, не са се женили, ама така си женят. Вика, да, общувам ли с него? Вика, му общувай, ама си му кажи истината. Той пътува за да стая жена. Той си пътува директно за Ада. Е да, ама жена му му изневерява. Какво като му изневерява? Му изневерява, жена му ще се разведе, ще се раздели. С тая втората подписал я. Не, не, не е подписал. Така е прибел, така си живеят. Не може и трябва да му кажеш истината. Приятели, обратно. Ама той е наш брат в Господа, вика, и много ревностен. Може да е ревност. Със своята ревност се буди в Ада. Нали? Има, вика, има едно момченце, детето годи при баща си, при майка си, това е добре. С първата жена има добри отношения, но тя си ходи с друг мъж, тя на един едно семейство, професор и са, и той беше професор в университета, вика, моята дъщеря и зет ми са се разбрали. Те са се разбрали. Тя си има приятел и той си има приятел. И на едно предаване обвиниха Наско Сираков, защото нещо с нощи го гледах, там нещо говореше, Наско Сираков. И викат, Наско, ама майче, твоята жена си има любовник. Знам, ние сме се разбрали с нея. И тя си има любовник и аз имам любовница. Какво се бъркате, къде не ви е работа? Голема работа. Това е нормално за този свят, но за църквата не е нормално. Тя си има любовник, аз имам любовница и няма проблем. Наско Сираков пътува зада, жена му също. Ама Бог е милостив. Аз знам, че е милостив. Кога? Когато се покаят вам. Може ли да се узаконят? Може. Защо Бог държи толкова много на това? На това да не се разтлее света. Ами защото първия свят стигна до там и той го унищожи. Да. И втория ще го унищожи. Така казва апостол Петър. С огън ще бъде изгорена земята. И ние виждаме какво става сега. Слухове, чуваме, че пак Чернобил там гори нещо. Ами гори и ще пламнат, казва апостол Петър, елементите ще пламнат, ще се разложат и всичко, което е на земята, ще изгори. Ще изгори. И това трупане сега, нали, сестрите и да изгонят от апартамента, дие на село да вземат апартамента, други пак да гледат някой, па да го убият, да му вземат апартамента. Не си дават сметка къде пътуват. А ние трябва да говорим на хората и да ги предупреждаваме. Хора, помнете се, спрете, свестете се, свободете се. Бех на една сватба, пасарел. И една жена прислугаше там, и какво да ви изсипа, уиски ли, водка ли, какво ли, викам лимонада. А, вие сте лимонадения Джо. Викам, не го знам кой е това, не го познавам, лимонадения Джо. Имаше такъв филм. Обаче тя почна нещо да се подиграва с мене и се ни гави там нещо. Нали, на всички пият, нали, тук лимонадения Джо, нещо се подиграва. Изглежда се много щастлива, много весела, защото обслужва там, нали, сватбата. И аз без да знам какво говоря изведнъж, тя срещу мен ми се кили, викам, жено, какво? Много си нещастна. И тя като си удари главата на масата и като почна да реве, и като дойдоха младоженците, вика, какво направи? А нищо бе, казах и че е нещата. Удари си главата, отведоха я. Аз няма да го забравя този случай. Стана един смутан на сватбата. Нали, аз бех бригадир на това момче, дето се женеше. Нали, покаряваме човек. Вторият случай е с пътуваме
Дойде брат Стоил у дома и каза: сънувах сън, иди вземи Петър Велев и заминавайте за Люти Брод. Заминавайте да проповядате в Люти Брод. А то беше през тия март, април, там валеше дъжд, студено беше. И вечерта, викам, къде ще ходим сега за Люти Брод? Ама ще отидеме до Люти Брод, викам, ще се разходим до там, да видим, щом като казва Господ, ще отидем. И взимаме ни влака, заминаваме за Люти Брод, идват две мадами, седа срещу нас, така на купето, и ние си говорим за Бога, за вярата. И по едно време тия почнаха, ама така се надуват с смеят, смеят се, хи-хи-хи-хи-хи. Викам, какво са хирите, какво смеете? Ма вие, вика, да не сте от този свят, вика, вие да не сте извън земя. Ама викам, вие къде живеете, вие? Вие не знаете ли, че на тази земя има вяра, има християнство, има църкви, какви сте вие? Те се смеят, хи-хи-хи-хи-хи. И без да знам какво говоря, на тая, дето стои срещу мене, пак я казах, викам, изглеждаш много щастлива, само че си много нещастна. И тя като почна да реве, излезна навънка на това, в коридора, реве, пищи, а тая жена, другата жена ми каза, наистина е нещастна. Мъжа я напи, изгони и сега тя идва да живее при мен. В момента е много нещастна. А тя се прави на колко да е щастлива. И с нощи ми се обажда Юли и негов колега там. През цялото време с колко жени ходил, къде ходил, къде. Викам, кажи му само една дума, какво. Много си нещастен и си заминавай. Това трябва да бъде нашето отношение към тия хора в света. Не да се губиме времето, да се препираме, да им доказваме. Какво си им доказваш? И като им го кажеш това, нещастен си, прави се на, на много щастлив, ще го докосне Божия дух, ще се разплаче, ще дойде, ще извика към Бога. И това е целта да се покае. А не да се съгласяваме с тях на техните глупости, така ще бъде онова, ще бъде така за ония учения, тия учения йогийски, с нощ, нали, сега говорихме с йога, аз плащам, вика, на това голям данък на това учение на йогите, този Цецо йогата, който, ако го знаете, нали, заради това учение, не се занимавайте с тях, отрязвайте ги и така. Тихи и они си ще разкажат всичко какво става с апостол Павел, който е къде? В Рим, в затвора, в окови. Ето той пише, че пише това, не само това послание, посланието е до филипяните, до ефесяните и колосяните, ги праща от затвора в Рим и изпраща поздрави от Онисима, от Аристарха, от Марко, племенник на Варнава, за който получихме заповед. Получихте заповед, ако дойде при вас, да го приемете, да приемете Марко. Има един Марко, пък, който е племенник на апостол Петър. Също и Юс, те са от обрязаните. Те са обрязани, значи са юдеи, но са едничките сътрудници негови за Царството Божие в Рим. Поздравява ви вашеницът Епафраз, Исус Христов раб, който винаги се подвизава за вас с молитвите, за да да бъдете съвършени и изпълнени с всяка воля Божия. Ето ни и служение. Молитвите за църквите, молитвите за служителите, молитвите за Епафраз, нали знаете, че е Епафродит, същия, който е основател на църквите в Лаодикия и Ерупол. Свидетелствам за него, нали, че той има голяма ревност и грижа за вас и за ония, които са в Лаодикия и Ерупол. Нали, той е основател на тия църкви и затова има голяма грижа за тях. Поздравявам и Лука, многообразният лекар от и Димас. Значи от тук разбираме, че
апостол и евангелист Лука е бил и лекар. Бил е и лекар, така че не може да презираме лекарите и да казваме лекарите не са от Бога, защото нали, има такова мнение, останало, то е от България, от... Ние говорихме от къде беше, от руското врач. Нали, врач. И се чита, че на руски лекар е врач. Но на български врач е какъв? Гадател? Вражател? Той не е. Но на руски е врач. Но и от тук някои ги смесват и казват. Врачката и лекара, те са от един на един дух. Не е така. Врачката си е врачка, лекара си е лекар. Свети врач. Нали имаше нещо? Кво е това свети врач? Сандански. А? Сандански. Сандански, свети врач. Старото име на Сандански. Старото име на Сандански. Сега има местност такава, останали. С хотелски пункти. Поздравете братята в Лаодикия, също и в Лаодикия, нали знаете църквата в Лаодикия, след това ние ще ги разглеждаме. Когато са посланията към седемте църкви в Малазия и Нимбан, който има и домашна църква, и сега е имало домашни, и сега има домашни църкви, и тогава е имало домашни църкви. Събират се по домете, една малка група, молят се, нали, но тези домашни църкви са като основата на енорията. Така се се събирали и на времето, но по време на комунизма тия домашни църкви ги пръскаха, гонеха ги. За съжаление много хора беха разпръсвани по този начин, но благодаря на Бога, че у мен църквата просъществува много години. По време на комунизма аз знам, че беха служили на мен. До стълбата един такъв, той фактически Димчо го намери, виде там, че е нещо разровено и като разрови малко един кабел толкова дебел, слушахме да го дърпаме, той отдолу, те долу некъде ни слушат. Аз бех предупреден, че ни слушат долу под нас и другия вход, другия вток беше, той беше женен за рускиня. Нали? И ни слушаха редовно и идваха и при нас хора, които се представяха, даже идвали са от градско управление на МВР, да ме питат за самоубийство, за други работи, но интересно е, че не ни разпръснах, не ни разпръскват. Молихме се, всеки понеделник имахме събрание. И може би изгрешихме, че тия домашни църкви се пръснаха и сега не знам нали, дали има такива, защото там се опознавахме, като се събереме, една малка група, познаваме се всички, опознаваме се, знаеме на другия проблемите, нуждите, молиме се един за друг и така нататък, така че е добре да има такива домашни църкви, които да си кажеме болката, нали, в голямата църква не може сега да отидеш в Александър Невски и там да си казваш болката, може да я кажеш настрани на някои свещени, но иначе не се получава. След като се прочете това послание, у вас наредете да се прочете и в Лаодикийската църква, онова из Лаодикийската да се прочете, да го прочетете и вие. Тук от това разбираме, че освен тия три послания, имало е още едно послание до Лаодикийската църква, което е, не е запазено за наше време. Така че той е изпратил четири послания. Апостол Павел до Ефесяни, до Филипяни, до Колосяни и до Лаодикийската църква. Но до нас това послание не е достигнало. По-надолу
кажете на архипа да гледа добре службата, която е приел Господ. И надолу последното негово изречение, саморъчен поздрав от мене, Павла, помнете оковите ми, благодата да бъде с всички вас. Напомняни, че той е в окови, той е в затвора и е писал това послание от затвора. Но някои казват, че така учат някои учители, че той е имал проблеми с очите, не е виждал, а тук казва, че това е, какво значи саморъчен? Написан от неговата ръка. Написано от неговата ръка. Така, това е четвърта глава, ако имате въпроси към тая глава, нещо към съветите на апостола, постоянствайте молитвата, бодърствайте в нея, в благодарност, благодарете на Бога и молете се за служителите да отваря Бог врати за благовестие. Не само за служителите, за себе си се молете. Неделя, сутрин, ставайте, Господи, отвори врата за благовестие. Отвори ми днес врата за благовестие. Срещни ми с човек, на който може да кажа две думи за тебе. Да поздравя някой брат или да кажа на някой болен. Има надежда и за теб. Повярвай, не бой се. Не бой се. Тук искам... От Добрич са ми изпратили, ако някой желае, може да дойде и да си запише този адрес. Знаете, че едно семейство там има болно момче, психично болно. Ако могат да изпратят нещо, храни за това семейство, родителите не работят. Сега сестра Петка каза, че са му намирали работа на бащата, но той казва, че не може да работи постоянна работа, предпочита да работи на частно, където може, не къде. Но ние препоръчваме пари да не се пращат на такива семейства и на такива домове, които не ги познаваме, не знаеме, защото има случаи, където се злоупотребява. Вие знаете, че в Пазарджик има едно семейство, където повярваха това семейство. Мъжът е полицай и там има хора, които обикалят църквата и лъжат, че им трябват пари за храна. И църквата им дава пари за храна и той ги нарежда там да ги проследат, проследават и отиват в магазина, една торба с бири, такива по 2 литра. Не го взима за храна и затова не им даваме. Вика, за храна ли? Добре, айде, ела да ти накупиме. Да. Боб, леща, ориз, нещо друго, какво искаш друго? Това, айде. А и затова хората ни съветват, а и ние трябва да бъдем разумни. Ето тук казва, бъдете благоразумни. С тия хора бъдете благоразумни, ще ни излъжат. И какво ще направят, ако ние им даваме пари и си купат наркотици? Какво правим? Правим, даваме съучастници и църквата се лепва петно на църквата. И така, ако някой има желание да им изпрати, нали, средства, ние сме готови да помагаме. Брата и сестри, моля, помолете се за синовете ми, Огнян и Петър, Господ да ги помилва, и за племеника ми, племеницата ми, Люба, Господ да се погрижи за нея. Амин. Така, също ще се помолиме за Теодора, Мариана Незрящи, Павел и Теодора. Бойка е между нас и голямата бойка има проблем.
Роси Ганова, Елия, Олина, защитвената жлеза, Стефан, син на Калинка, с високо кръвно и сестра Мария, Гергана, Николай и Анастасия, Миколай, Емануил от Добрич, шизофрения, това. Тая храна е за твоя болни от шизофрения. Виолета Стоянова, в събота каза, че е по-добре, храни се много по-добре, нема болки, нема проблеми, но не наддава килограмите, казва, все още не мога да наддава. Чакаме, къде ще наддава, за каквото са килограми, за каквото и трябва тия килограми. Продължаваме да се молим за... Ако слабее е опасно. Ако намалява, да, тогава ако намалява, да. Ама ако не наддава, не е проблем. Елия ми каза, че за нейния баща, който беше болен от рак на белия дроб, мисля, че беше, започна изведнъж да слабее. Яде, храни се, но намалява килограми. Слабее, слабее, слабее и си отиде и си почина. Така, за Теменушка, за Мирослав Германия, за Калинка Лепсимия, за Славка майка и ние се работа в събота с всички тех се молихме, за Антония, за Мариан Велико Търново, за Йордан, за Виолета, е починала Иван. Нали, ние се молихме тук за Виолета, неговата майка си е преминала Виолета и когато той ми се обади по телефона, за първ път ми се случва такова нещо, когато чувам, че някой човек си е преминал, нали, усетих едно помазание тук върху левата страна. Една сила, едно помазание, една радост за тази цена, че е преминал. Когато като чуваме за някой, че е починал, би следвало да дойде скръп. А при мене дойде радост. Какво означава? Сигурно е спасен. Не е при Бога. Значи тази жена е при Бога. За сестра Цветанка на Николай. Майка му болки в колената, кръста, дясната ръка. Мара Пашова е немощна, по-добре. За Васил, Мария и Янко отправе, за Димитрина, на мой първи братовчет, съпругата, тя е на 91 година и е немощна. Жената, нейната внучка Димитринка и за Любослав, на който му правят магии явно, че му мажат вратата с разни мърсоти, които за съжаление миналия вторник говорихме за тия магиосници, какво да правим с тех. Ами нищо не може да направим, казваме им да се покаят, иначе горят в огненото езеро, защото Господ не се шегува, като ги предупреждава в Стария Завет срещу пророците. Вие правите да се наскърбяват хора, които аз не искам да бъдат наскърбени. Вие правите да умират хора, които аз не искам те да умрат. Какво означава? Ви те са убийци. Магиосниците са убийци. И как ще бъдат съдени? Ми ще бъдат съдени като убийци. А се продават тия книги бяла и черна магия. Може да ги намерите там на... Печатат се и се продават. И този мой, на мой братовчет, правнук, му мажат вратата с боклуци и с мърсоти. Когато почват тия някой да ги чисти, след това страхотна главоболия и го нападат духове или нещо става, Господ да ги смъмре тия нечестивци и какво правят там. Така да се молим отново и за Нора, която нормално пак има намален
но желязо и хемоглобин и болки в краката на кръста. За болките в краката на брат Минко, сестра Маргарита, много хора се оплакват след това коронавирус, болки в краката и немощ. Немощ в краката. Явно той е демон атакува движението в краката на хората. За Северина Георгия Калоян от Пазарджик, за Кристина и Розалия, обадили са на брат Патрико, преди малко Розалия, да се молиме. За Гергана колената е болот. Има няколко 3-4 души с болки в колената, които е също някакъв демон ли е, какво е, за Димчо и неговия род и така. Да се молим и за всички тия люди. Амин. Вие кажете, ако имате, ако имате нещо против, забележка към прочетеното слово или да допълните. Може ли една нужда да кажа? Да. Една нужда. Едно детенце, момиченце от Страсбург, майка му го вози на колелото и то как си мръднало крика и му отразвала петата с писата и сега го зашили. Мина се казва, ако си запиши... Как се казва? Мина се казва. Българче ли? Българче. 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 И ако си запиши го известно време да се молиме, момиченце, 6-годишно детенце. Мина. Немам химикал. Писалка ли? Как се казва? Мина. Ина. Мина. Мина. М-м, като светията. Като светията. А ти мина. Само че е момиченц. Мина. Мина. Има такива това. А, има мина. Мина си има момиченце. Колко годишно горе-долу? 6. Ле-ле. Отрязани крака. Петата, петата. Петата. Петата, петата. Отрязана пета. Ама тя е зашита вече. Тя е зашита сега. Ами ще се молиме. Добре. Имате ли вие някои други предложения? Всички дете сме тук. А? Всички дете сме тук. Молим е за нас. Да. Сестро Димитър, взема ли изпитите? Какво стана? Няма резултати още в началото на юни. В началото на юни ще бъдат. А, в началото на юни ще бъдат. Добре, добре. Зрелостите са се явили. Добре, Страверка и... Нейният внук Димитър, той е сираче, баща му почина. Кажи, сестра. Те ги взем. Кажи, пожалуйста. Аз ще да кажа едно свидетелство. Свидетелство? А, добре, хайде да се надам. Седи, седи. Значи, както знаете, аз прекарах коронавирус много зле, много тежко. 20 дни бях почти на легло. Има ли някой, който да лечава коронавирус добре? Има. Клас не е. Тук там. Така, през цялото време аз си декларирах пасажи от Библията. Покая се по мирния договор. И след като мина, след като преколедувах си, направих снимка на белия дроб. На белите дробове. Белите дробове ми бяха в ужасно състояние. Единият дроб ми беше целият черен, другият до половината черен. Това ще рече, че трябваше да вляза в болница с много лекарства, с много медикаменти, антибиотици и така нататък. Обаче, аз възложих отравяването ми на моя Господ Исус Христос. Казах си, това е вирус, с лекарства той не се третира. И започнах да вземам прополисова тинктура, сутрин, обед, вечер и ентерични масла. Така, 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 3 месеца.
И само преди няколко дни, може би две седмици, си направих пак снимка на белите дробове. Абсолютно всичко изчистено. Няма нищо. Абсолютно нищо. Включително и сърцето в много добро състояние. Благодаря на Бога. Но сега имам малки болки в кръста, да се молим за тези болки. И съответно за проблемите на синовете ми, Бог ги знае. Господ да помага на и още веднъж. Благодаря на Бога. Благодаря. Без медикаменти, без болница. Това е по-правилният път. Да, Райна, дига се ръката. Искам за Венци, се молим, че има проблем с стомаха. За Венци. Кой? Венци, Венци, сина ми малки. Венци. Венци. За Венци, болни стомаха има. Малкият син на сестра. Има проблеми с стомаха. Да, с стомаха. И аз бъга, трит ми, какво ми знаеш. Ами, за моите къде. Не знам какво. Някакви ранички имало. Колената на стара Гинка, на стара Маргарита, на Гергана, Гергана, на Емилия. Тия сестри, всичките имат проблеми с колената. Нали, не знаем защо така се получава болки в колената. Ами има и възрастови изменения. Не стъпалата, а долу в ръкоделата. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че можем да дойдем при Тебе с всички мои, всички наши просби, молитви, благодарения. Ние идваме, за да изкажем първо нашата благодарност за това, че си ни призивал, за това, че си ни надарил с вяра, да вярваме, да имаме тая чудесна надежда, да, че си ни дал и любов към Бога и към ближните, молиме Те тази любов да се, тази искра на Божията любов винаги да бъде в сърцата ни. Амин. Молиме Те за тия люди, които са в много тежко състояние и чакат от Те подкрепа и помощ. Алелуя. Молиме Те, помогни им, Господи, зарадвай ни, изцери ги, прослави името Си в техния живот и ние да се радваме на техното здраве и царение. Извърши чудо на изцерение над Виолета Стоянова, която е болна от рак на панкреаса. Ние знаем мнението на медицината, дори и на голяма част от вярващите. Рак на панкреаса не може да се изправи медицината с него, но знаеме, че Ти можеш. Амин. Вярваме и изповядваме, че това, което за човеците е невъзможно, за Теб е възможно и Те молиме да укрепиш здравето на Виолета Стоянова. Тя се храни добре, но, както и Панчо каза, да внимава, да не би да се стопява и да се намаляват килограмите. Да. Помогни, Господи, и на Мария от Елин Пелин, която е със същата диагноза. Милост Господ. От тази диагноза си отиде пастир Виктор Вирчев. И мнението на много пастири беше, че това заболяване е неизлечимо. Но ние Те молиме тези сестри да ги излекуваш, за да може тия пастири да повярват, че то е излечимо. Алелуя. Раковите образования на панкреаса, на Виолета и на Мария, те да се върнат в семействата, да заяхнат, да напреднат, да наделеят на килограми. Амин. И да си гледат семейството. Алилуя. Господи, молиме Те също за сестра Елена, която е от Пловдив,
Ние ти благодариме за нея, ние усетихме голямо помазание, когато се молихме за нея и вярваме, че ти я докосна. И ти я изцеряваш. И ти спря развитието на болестта и вярваме, че сега ще изцериш и разсейките по костите и разсейките в черния дроб. Когато чуят лекарите за рак черния дроб, те вдигат ръце, но ние не вдигаме ръце, а ние викаме към Тебе, Господи, смили се, изгори раковото образование в тялото на Елена и тя да прослави името Ти. Молиме Те също и за сестра Мария от Ямболските села, която е също с рак на гениталите. Благодариме Ти, че и тя е по-добре. Молиме Те за Олена от Казанлъшките села. Тя е в Турция за лечение. Бъди с нея. Молиме Те за Теменушка, нашата сестра. Оперирана е и Те молиме, Господи, да бъдат унищожени, измазани и премахнати, изхвърлени от тялото и всички ракови клетки в главата и по цялото и тяло да няма никакви разсейки. И тя да дойде да свидетелства и да прослави името Ти в това събрание. Молиме Ти за Мирослав, благодариме Ти, че той не се оплаче. Отказа се от химиотерапията и затова сега е жив. До сега щеше да си замине. Той сам признава, че вече умираше. Господи, в много тежко състояние се намира сестра Калинка, левхимия. Лекарите са се присмяли над нейната вяра. Тя е казала, че има и друга алтернатива и тя е вярата в Бога и че Господ може да изцери. Моля Те, тая нейна изповед, да я подкрепиш, Господи, и молиме Те, Отче Святи, подкрепи я, за да могат тези лекари да видят, а и да повярват, да спасат и техните души. И цери, молиме Те, Калинка, съвършено, и цери кръвта й, и цери я, ние сме свидетели на един наш брат, който беше болен от левхимия и Ти го изцери, Господи, и той днес е жив и здрав и работи като строител. Молиме Те за сестра Славка, тя е на химиотерапия, изцери я и не, и помилва я. Молиме Те за парализираната Антония от мултиплена склероза, Господи, помилва я. Милост за Мариан от Велико Търново, докосни се до краката му. Господи, той изповядва, че когато ние се молиме, усеща сила и помазание върху краката си, да се затвори тази рана, която е била 20 на 15, сега е 3 на 4, но да се затвори съвършено и той да се изправи на нозете си и да прослави името. Амин. Молиме Те за нашия брат Мариан в Добрич. Магиосници пречат на служението му, моля Те да ги разпръснеш. Амин. Алилуя. А неговото служение да защитиш. Да. Молиме Те за брат Йордан, изправи го от краката му и цари говора му. Молиме Те, Господи, за Светанка, има болки в колената, в кръста и в дясната ръка, и цари я, и помилва я. Молиме Те за Николай, има проблеми със здравето също, но неговия проблем е най-вече, че той иска да се намери другарка и да се ожени и да има семейство. Молиме Те за укрепване здравето на Мара Пашова. Молиме Те за Васил, Мария и Янка от Правец, укрепи здравето и силите им. Милост за Димитра, съпругата на моя първи братовчет Атанас. Той е починал, но тя е жива на 91 години. Господи, укрепи здравето и благослови внучката и Димитрина, благослови правнука и Любослав. Защити Любослав от магиосници, които мазват вратата на апартамента му с мъртвоти. Защити го и опази го. Молиме Те за норчето, Господи, и цери краката й. Нормализирай желязото в кръвта й.
Моля те, изцери и болките в рамото и лявото ни, дясното ни, не помня, но в рамото има болка, изцери я. Изцери Минко от Троян с болки в краката, изцери Северина, съвършено. Господи, изцери гениталите и тя е млада жена, може да иска да си имат още едно детенце. Помилвай ги, Господи, благослови мъжа и жалки, благослови Калоян сина им. Моля те за това семейство, мир и радост дай в душите им. Отново и отново те молим и за сестра Розалия и за Кристина, Господи. Открий ни какъв е това демон. Много пъти Панчо има откровения за кучета, за не знам какви зверове, но молим те каква е причината за това заболяване на Кристина. Той демон я измъчва и тя се измъчва, иска да скача от прозорица, да самоубива. Господи, смили се за Кристина. Молим те за сестра Гергана, и цери колената й, и цери краката също на сестра Гинка, и цери краката на сестра Емилия, и цери краката на сестра Маргарита, и други сестри и брати, които имат проблеми, и цери краката на брат Пантелей. Алилуя! И цери ги, Господи, помилувай ги. Молите за брат Димчо, за майка му Ваня, тя е много по-добре. Благодариме ти, Господи, много зле беше от този коронавирус, война бронхопневмония. Благодариме ти, сега е добре, тя обещава, че дойде да свидетелства в нашето събрание, дай Боже, че ти си се прославил, като си я изцерил съвършено. Променил си поведението на съпруга и Димитър, който се грижи много внимателно за нея. Благослови Красимир, на Димчо брат му, който е в Виена, там където е опазило от изкушението, от съблазните, от хитростите на лукавия. Смили се над незрящите Теодора и Мариана. Господи, помилвай тия момиченца, благослови ги. Господи, ето ти им даваш сънища, видения. Теодора много често вижда на сън и теб и мен ме е виждала на сън, без да има представа как изглеждам и как изглежда Исус, но тя знае. Амин. И затова те молим, отвори очите на Теодора и на Мариана, за да ни види кои сме, какви сме. Подари им зрение, Господи. Това е напълно възможно за тебе, да отвориш очите на тия момиченца, явно зрителните нерви там или други части на окото не са доразвити, ние те молиме да се развият по твоята мощна сила и твоята десница, да се възстановят и тия деца да прогледнат. Милост за брат Павел, Господи, ето неговото непослушание и отиване при тия китайци ли, корейци, с тия камъчета, с тия лечения, с лъчи, с енергии, го доведаха до това тежко състояние. Ние те молиме да се смилиш над Павел, да го възстановиш, да го изцериш, да укрепиш здравето му, кръста му и той да свидетелства за твоята любов и милост към него. Моля те и за сестра му Теодора. Алилуя. Помилвай я и нея, каквото е съгрешила и той каквото е съгрешил. Прости им и помилвай ги. Отново те молим за малката Бойка, която е между нас. Помилвай я, благослови я и тия квартиранти, ако трябва да напуснат, моля те да ги подгониш оттам, да ги да освободиш апартамента й и да промислиш за нея, за постоянна работа, да изцериш бъбреците, да изцериш тялото и да изцериш и духа й, и душата й, да бъде съвършено и царена. Амин. Молим те за сестра Мария и брат Стефан, след като нейна
техната майка, Калинка си от Балчик си преминал този свят, те малко се от тая коронавирус. Господи, внезапно стана всичко това и те са като опарени, помогли им да се укрепат във вярата. Нормализирай кръвното, нормализирай, Господи, сърдечната им дейност, молим те за брат Наско и Десислава и за техния Михаел, син в Германия, който е малко непослушен. Помогни му на това момче да дойде, да се опомни, да се вести. Молим те и за сестра Гергана, и за мъжа, и за дъщеря, и Анастасия, за всичките роднини, благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето им, силите им. Смили се за Емануил от Добрич, който е болен от шизофрения, и за родителите му, които са безработни. И молиме те за това детенце Мина, на 6 години отрязана му е петата. Господи, мощен и силен си ти да извършиш тази операция. Ние сме свидетели, аз помня едно момченце, на което влака беше отрезал и двата крака. Веднага и двата крака са ги занесли, не знам къде, в коя болница. Зашили са ги и това детенце го показаха по телевизията. То скачаше, беше с едни такива хубави обувки, скачаше там пред телевизията и благодареше на лекарите. Ето това лекарите могат да направят и с това детенце. Сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. Изпълнени с силата си, изпълнени с присъствията си. Молиме те, Душе святи, в името на Исус, и изцелявай, и премахвай главоболия. Амин. И изцелявай очи. Амин. И изцелявай уши. Амин. И изцелявай носоглотки. Амин. И изцелявай трахеи. Амин. И изцелявай бели дробове. Амин. И изцелявай панкреаси. Амин. И изцелявай стомаси. Амин. Черва. И изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай генитали, изцелявай бъбреци, изцелявай кости, изцелявай стави, жили, мускули, кожи, изцелявай, Господи, премахвай рани, унищожавай туморни образования, унищожавай ракови образования, Господи, и изцелявай простати, молиме те за брат Цецо, има проблеми с простатата, молиме те и за брат Крум, който е опериран и сега след тая операция се оплаква, че през 15 минути тича до туалетната, не знаеме какво са направили лекарите, но те молиме ти си мощен да му помогнеш, да го изцелиш, да го укрепиш, да го утвърдиш и ако трябва, да му се направи допълнителна операция, не знаеме, но те молиме спаси живота на брат Крум. Амин. Сине Давидов, молиме те отново и отново за брат Панталей и цари кръста му. Амин. И цари краката му. Амин. Молиме те за болките в тялото на брат Пламен, в гърдите, в коремната област. Амин. Молиме те, Господи, за всеки един от нас, присъстващите на това место, помилвани, благословени и царини, молиме те за сестра Цецка Васил, за Антуанет, помилвай го и него, Господи, разреши неговите проблеми, които са доста трудни, сериозни. Проблема на сестра Йоанна предлагаме пред теб за твоята пряха намеса, Господи, на силите в нейния живот и в нейното дело и в работата и промисли за работа и за Бойка и за други, ако има безработни. Молиме те, сестра Лили, за Антонио, за Елия, молиме те за Димитър и Поли, Господи, молиме те за Етел. Благословия с детенце, Господи, тя живее в Америка, но вярва, че ти можеш да отвориш отровата и както си отворил отровата на Елисавета
на Сара и на други библейски личности, така можеш да отвориш отровата и на Етел в Германия, в Америка и да я надариш с чадо. Благослови и сестра Полина с дечица, Господи, благослови я и нейното семейство, благослови ни като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме, благослови нашите сродници, благослови управниците на България. Молиме те, Господи, за ти да насочиш мислите и желанията на хората да внимават какво ще гласуват тия избори, за да не попаднеме в правителство на сатанисти, които да докарат проклетия върху България. Но молиме те да бъдат избрани хора отговорни, хора имащи страх от Бога. Молиме те правителството ни да бъде с хора, които имат страх от Бога. Молиме те да благословиш свещениците, пастирите, всички ония проповедници, които разнасят благовестието, които печатат Библия, Евангелие и ги пръскат по целия свят. Молиме те за нашите брати и сестри в Индия, в Китай и там, където са преследвани, особено в Северна Корея. Господи, нашите брати и сестри, да им дадеш толкратна благодат да устояват до край. Алилуя. И да се замислят тия железни комунисти, че има нещо по-важно от комунизма и то е вечния живот. Слава да бъде на името ти, благодариме ти, славиме те, величаваме ти, свята Троица, един Бог в три лица. Слава, чест и поклон на името ти, молиме те за състоянието на Йонка и освободи от това състояние, развържи от това състояние, пусни я на свобода, да настане мир и радост в душата и благослови майка и благослови ангел, Господи, освободи го. От този демон на хазар, който е много опасен, докато е време да се свести и да се опомни. Помилвай ни, благослови ни и сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е учил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни доведе в учение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в Велик Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви
и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Първата молитва за Розария и за Христина специално имах едно черно куче, кралски пудел. То е по-голямо. Малкото куче са по-едъри. Горе-долу средно голямо куче. А за Пантелей и за Теменушка имах да благодарят на Бога за това, което се случва. Тия подобрения, които се случват, тия промени, които така създават условия да се подобрят нещата, да благодарят. Даже ние пяхме песен за благодарност в началото. Ами, следи това само да сещам, за мен си не се помоли. Ами, ако искаш се помоли? Стиснах се малко, продължи, стисваш и следва. За раково болните, аз пак ще продължа да го повтарям това и за тези болни от коронавирус и от болести, които са с демонична опресия. Молете се Бог да ви припомня неизповядани грехове. Също непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. И има още един стих, който пак много често ми се припомня напоследък. А молитвата с вяра ще привдигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. Така че имайте предвид и се молете с тия стихове, четете псалмите, научете първи псалм на Исус и Бог ще ви помага. Непрекъснато правете нещо за Бога. Ето, не случайно са казани тия стихове за непрекъснатата молитва. Когато каквото и да правите, се помолете и Бог ще ви благослови. И болни да сте, и здрави да сте, молете се, сещайте се, Бог ще ви припомни за брати и сестри, които са в тежко състояние. Имат нужда от молитва, от подкрепа. Така че, така да бъде. За детето, което е с травма на петата, ами виждам едно почти новородено бяло козле. Не знам какво ще рече. Да скажеш. За Мариано Добрич, който е така такова от различни бесове или магиосници, чувам, мене гониха и вашите гонят. Така. За Илана, пак виждам една цистерна, на тази цистерна обаче пише Shell. И сякаш някак отгоре е закрепен един малък самолет. С няколко човека вътре, най-малко тия честните и някакви други такива. Не знам какво ще рече. Какво означава това вратата? То цистерната е пълна с гориво. Да? Цистерната, що ме нашел, е пълна с гориво вътре. Ама тоя малък самолет отгоре, с хора.
Не знам. На самолета молитвата трябва да се молиш. Да, но ти виждаш хората. Ами, в термата. Може да означава, че примерно този самолет има голям пробег, да речем. Да, малък самолет с голям пробег може да бъде. Та цистерната е нашел, значи гориво. Възможно е да този самолет да може да, да трябва да лети на много места. Да, да лети. Това е възможно. За теменушка също. Самолетът отиде с чак и на Африка. С системата? Да. Системата на Латинска Америка. На теменушка на Пантелей я виждам в колено преклонна молитва. Сигурно се моли, аз съм уверен, уверен съм, че те се молят. Я тежко болните. Всички се молят. Да, за тази теменушка, която е с левкемията, ми се даде този стих. Тя не е теменушка. Калинка. Калинка, грешка, да. Позваме. Този стих, който го казах, молитвата с вяра ще придигне страдалеца и ако грехове той, ще му се вещят. Как го прави това? Освен това за държавите, които са преследвани, по Великден в Пакистан взривиха един католически храм, но си спомням, че когато талибаните вилнееха в Афганистан, имаше една американска група пастири, които ги бяха вкарали в затвора, после талибаните изчезнаха, тя ги освободиха, така че както в Афганистан отиде словото, така ще отиде в Северна Корея. Между другото, в Северна Корея има 40 000 християни. Все пак не са малко. Е, как ни брат? Това, когато бях още в методистната църква, пастира прожектира даже един филм за Северна Корея. Така че, с надежда, се надяваме да нещата да се случат. Това ли? Нека Бог да ви благослови. Две неща. Едното е за тези, които панкреасите страдат. Една вълна... Мария, Виолетта, да. Една вълна морска, обаче много симетрична. Не е все едно, че се движи. Тя стои, тая вълна. Стои, цвета е зелен, синьо-зеленикъв, нали, както си е морският цвят, но тя стои е така образувана, дълга вълна и все едно, че от двете страни има движение, както при някои носове се получава такова и тече, но не беше много висока вълната, не е много висока, но стояща така. Но интересно, като замръзнал. Да не остане в това състояние, да се спре развитието на болестта и да почне да оздравяват. Не, Боже. За сестра Калинка, едно око, светла кожа, но не мога да разбера дали е човешко или на някой животинче, но така, око с ресници, виждат се, не се вижда вежда. Затворено е окото. Окото не е затворено, да. Не знам, мисля, че око, какво беше това едно от символите на масоните, окото да бъде. В триъгълник, майче. А, триъгълник. В триъгълник и едно око. Е, триъгълник, око, да, това е... Да, Господ се изобразява. Божието... Везде същия, Да. Добре, друг някой има ли нещо? Ако не, да дадат. Криеме, събрани. Като свършим. Господи, молиме те и за Венци, сина
за сестрата, който има болки в коремната област. Помилвай го, благослови го и цари го, подари му спасително покаяние. Да, Господи. Молим те също така и за много други наши сестри и братя, които желаят да имат дечица, да ги благословиш тия семейства, да изпълниш желанието на сърцата им, да ги благословиш с деца. Амин. Също те молим, Господи, за нашите брати и сестри, пръстати по целия свят, нашите сънародници, които ни слушат, където и да са по лицето на земята, молим те, пази ги и помагай им. Амин. Ние ти благодариме, че почти винаги, когато има големи катастрофи, разрушения, загинали хора, обикновено информацията няма българи. Така да бъде и занапред. Да, Господи. Молим те, бди и пази нашите сънародници, нашите родини, нашите приятели. Молим те за мир в България, молим те за мир в Йерусалим, за мир в Израел. Прекратиха войната, но има сили, които отново ги въоръжават. Това да не бъде и от наша страна, защото при ислямската държава, когато напуснаха един град, там имаше много оръжие натрупано и там пише произведено в България. Господи, това нещо носи проклетие за България. Та печалба е загуба и затова вразуми нашите управници и нашите търговци и тия печалби да не докарат проклетия на България. Да, Господи. Молим те, защити еврейския народ, защити българския народ. Амин. Смени се и над палестинците, които ги лъжат там разни вождове, че те ще унищожат Израел, което е невъзможно. Да, Господи. Слава да бъде на името ти. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Алилуя! В домовете ни. Амин. Слава на Бога! С чадата ви. Благодарим на Бога! С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Слава на Бога! И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.